И здравейте, приятели, аз съм Дъбзи и днес ще играя Амнезия. Да, това е менюто. Start new game, Custom Story Options, Change Profile Exit. Хубаво. Започваме. Ще играем Custom Story. Добре. Добре. Тук Шишо Бакшишо ме е посетил. Ми е оставил бакшишите. Ого. Тук. Ого, и тук има. Хубаво. Така, продължаваме. Продължаваме напред, както Коврат Пулев казва. Ще палим свещи. За него. Ой, тук има. Хайде бе. Добре. Така, тук има вратичка, заключена вратичка. Айде. Добре. Няма нищо. Нищо. Няма нищо никъде. Всичко заключено. Ако поне това не е заключено, да, и това е заключено. Къде да влезна сега? Не. Тук вече бях. Нещо тук има. Най-накрая. Змейчета ли са? Какво са в... Аз па змейчета. Мишки. Хайде. Добре, няма нещо, като аз съм взела ключа. Раде. Оле, боже. Макс! Скъпаняк. Добре. Ин. Тук сега ключа за коя стая е? Не. Не е за тая. Вземам си латерничка. Стефано! Хубаво. Тук ще го поставим. Не може. Не го няма. Бе. Валя! Абе, ей! Она баба, милото, няма те бия. Добре. Ела тук седни. Сега си наказан. Ах ти те белака. Нещастник. Хайдата няма. Тук какво има? Да имам и играта. Не. Така, вземам ключ. Абе! Загубят.
Плаших. Пак. Ки срам. Ще плаша те децата. Давай. Паси майна. Съжалявам, болен съм. Офа и става, бе. То му се щупи кръка. Аре. Не накрая. Хайде, това ви сме. Не. Ура! Добре, приятели, това беше от мен. Това беше първият епизод. Дано да ви е харесал. Ако ви е харесал, може да се сабскрайбнете за мен, да се абонирате. И така, следващото клипче също е на този мап. Дано да ви е харесал. Това беше от мен и до скоро.